Покрай намалението сега наистина много ми се иска да обърна внимание на нещо, което смятам за важно. Както всички знаем, полиестерът, ликрата и всякаква форма на синтетика, която е в дрехи, не само, че не е полезна за нас и за нашето тяло, защото ние чрез кожата си покриваме тези синтетични материали, тя е вредна и при пране за околната среда. Когато перем дрехите ни, във всяко пране се отделя огромно количество микропластмаси именно от тези дрехи, които са върху нас и попадат директно в околната среда. Съм съгласна, че е много трудно в масовите марки да се откриват дрехи, които да са качествени, на добра цена и да изглеждат добре. Това, което аз правя, поглеждам етикетите и търся дрехи, които да са или 100% памук, или 100% лен, или смесна памук и лен. Т.е. да имат естествени материали, които няма да вредят на моето здраве и няма да вредят на околната среда. Тук е важно да отбележа, че не трябва да гледаме този етикет, защото тук може да пише, че е 100% памук, но